участници, любители на руската и славянска музика и култура. Добре дошли, приятели, на вечерта на наградите и заключителния гала концерт на третият фестивал конкурс "Пуст всегда будет сонце". Нашата гала вечер, нашият празник на наградите и на музиката ще започне с един подарък за всички вас. Концерт на обичания от всички ни Светослав Стойчев. Солнце катило в море, шли облака на юг, палмы над головой, берега краю. Женщина без остатка, женщина для любви, таяла словно глаз в руках твоих. Как бумага тебе, Марджанша, Марджанша, где же ты, где? Волны ласкают усталые скалы. Марджанша, Марджанша, где же ты, где? Только блики на воде. Перелетали тени, женщина и мужчина, пахнут как орхидеи. Тело твое лучи, истинно сказал я, завтра я улечу, чтобы понять, как я тебя хочу, мои. Марджанша, Марджанша, где же ты, где? Волны ласкают усталые скалы. Марджанша, Марджанша, где же ты, где? Только блики на воде. Хайде вече научите текста, нали? Това е много лесно. Сега може да бъдем заедно, защото знам, че за най-музикалната публика целия свят. Хайде сега вие! Марджанша, Марджанша, где же ты, где? Волны ласкают усталые скалы. Марджанша, Марджанша, где же ты, где? Только блики на воде. Марджанша, Марджанша, где же ты, где? Волны ласкают усталые скалы. Марджанша, Марджанша, где же ты, где? Только блики на воде. Марджанша. Благодаря много. Два дни подред слушахме само талантливи деца. То да се чудиш кой да е на първо място и въобще второ да няма. И трето. Не, наистина. Имах удоволствието да изслушам абсолютно всички дечица с голям интерес. Много хубави руски песни, много хубави български песни. Почти всички бяха блестящи. Искам да ги поздравя, да им пожелая много здраве, щастие и късмет, да са много упорити, а родителите да ни правят забележки, да им купуват всичко, което искат. Нали така? Да не ги наказват. Нали? Само ще ги видим.
Следващия ми поздрав е специален подарък за всички талантливи деца от град Русе. След това е от Тутракан и така нататък. Да, майстор. А вие може да танцувате? Точно така е. Който си го може. Най-добре умеете, най-добре се забавлявате. Вижте си слонични ми и птици уйде и въпросни вечи. Нею се дели, твоем собой, остались ты да я. Любимая, бесценная моя. Твоем собой, остались ты да я. Любимая, бесценная моя. Как возьму твою смотрю, не налюбуются птицы летящие любовь. Пристал к дырям прядям, пусть у меня голоса, лежит летая здесь. Но ты моя любимая, как прежде лучше всех. Пусть у меня голоса, лежит летая здесь. Но ты моя любимая, как прежде лучше всех. Все краски вечерние все вернутся снова птицы, но светло с весной не возвратится, и солнце улыбнется мы. Печали это я, любимая, бесценная моя. И солнце улыбнется мы. Печали это я, любимая, бесценная моя. Здравейте, Славурка! А вы знаете за два прекрасни талантливо дете? И солнце улыбнется мы, печали это я, любимая, бесценная моя. И солнце улыбнется мы, печали это я, любимая, бесценная моя. Исчезли солнечные, исчезли солнечные. Исчезли солнечные. Исчезли солнечные. Благодаря ви. Много беше си много хубава. Благодаря много. Благодаря ви. Сега ми се искаш нещо още по-весело да ви изпея, но тъй като знам, че ви към края ще се разтанцувате всички, реших да ви изпея една балада, една страхотна песен, която много обичам, дано да ми се получи. Край на влюбените на танц. Песента се казва Душа балит. Ако я знаете, ще се радвам да пеем всички заедно, да помагате. Страхотна е песента.
Платини, серебро, поверхне золото, произносятся и вещи, и слова. И за ума улыбнется нежная молодость, и смотри, какая тихая трава. Все на свете переменится, сменится, пронесется словно горки вниз. Только ты, душа, суровая жизнь пленница, из меня, как из темницы, смотришь вниз. Сега помогите. Душа болит, а сердце плачет, а после мной еще пылит. А тот, кто любит, слезы прячет, это напрасно. Душа болит, а тот, кто любит, слезы прячет, это напрасно. Душа болит. Кто не скачет, кто не смеет посилиться, каштановые волосы твои. Скоро время зверь невидимый насытится, и уйдет сердце без любви. Потемнеет серебро, померкнет золото, произносится и вещи, и слова. Только ты, душа, суровая жизнь пленница, из меня, как из темницы, смотришь вниз. Душа болит, а сердце плачет, а после мной еще пылит. А тот, кто любит, слез не прячет, это напрасно. Душа болит, а тот, кто любит, слез не прячет, это напрасно. Душа сердце плачет, а после мной еще пылит. А тот, кто любит, слез не прячет, это напрасно. Душа болит, а тот, кто любит, слез не прячет, ведь не напрасно. Душа болит. Благодаря ви, надявам се, че тази песен ви хареса. Сега... Благодаря ви. Спасибо за печками.
Добре, и сега, нека следващата песен пък е специален подарък за вашите ръководители, които така са се погрижили за вас и да пеете много добре, и да изглеждате много добре, и хореография, и костюми, и всичко. Моля, аплодисменти за Доротея Балевска, за Вилио Комаров, за Наталия Константинова. Съжалявам, че не забравих имената на другите преподавателки от Горна Оряховица, да. Аплодисменти за госпожата, която е много талантлива и ги подготвя, прави национални звезди. Всички тези хора се трудят много, за да шлифоват нашите диаманти. Нека следващата песен е специален подарък за тях. Още малко само. Може ли да забравя заедно сега? Текстът е много лесен, само на нас, ги обичам тия. Знаеш, друг мой, знаю, что со мной. Потерял себя я, потерял. Я покинул берег свой родной, а другом так и не признался себе. Без тебя, моя любимая, земля мала, как остров. Без тебя, моя любимая, лететь с одним крылом. Я найду тебя, любимая, хоть это так непросто. Я приду к тебе, любимая, и мы еще споем. Жаль, что разлучила нас судьба. Без тебя жить больше не могу. Но с надеждой, ангел мой, тебя буду ждать на этом берегу. Без тебя, моя любимая, земля мала, как остров. Без тебя, моя любимая, лететь с одним крылом. Я найду тебя, любимая, хоть это так непросто. Я приду к тебе, любимая, и мы еще споем. Без тебя, моя любимая, земля мала, как остров. Без тебя, моя любимая, лететь с одним крылом. Я найду тебя, любимая, хоть это так непросто. Я приду к тебе, любимая, и мы еще споем.
Искате ли още? Само при положение, че пеем заедно, нали? Защото следващата песен, която съм ви подготвил, няма човек, който в тази зала да не я знае. И това е най-хубавата руска песен според мен за всички очарователни русенки тук. Въобще всички очарователни дами, защото има и Горно Оряховец са красавици. Да, майстор, милиона красавици. Може да пеем заедно, ако искате, ама те помагате. Дождика вид, повики мелки хрусти, но актриса люби, ту, що любила цветы. Тогда продал свой дом, продал картины и кровь. Деньги любил, целое море цветов. И сега стене миллиона, миллиона, миллион алых роз. Из окна, видишь ты. Аплодисменты! Свою жизнь для тебя превратили цветы. Утром ты встанешь у окна,
още една песен. Сега една от любимите ми песни, Дина Едерова, също да знаете, може и да танцуваме, така че подагряваме малко вече темпото. Давай, маестро. Ехали на тройки с бубенцами, обдали мельками огонки. Эх, когда бы мне теперь за вами душу бы развея от тоски. Дорогой длинною, на ночь холодною, на стесни дождь, что дарит из меня. Стой старинною, да семиструнною, что по ночам ты мучила меня. Стой старинною, да семиструнною, что по ночам ты мучила меня. Да выходят пели мы за даром, понапрасну за ночь не шли. Если мы покончили со старой, так и ночи эти отошли. Дорогой длинною, на ночь холодною, да сквозни дождь, что дарит из меня. Стой старинною, да семиструнною, что по ночам так мучила меня. Стой старинною, да семиструнною, что по ночам так мучила меня. Ехали на тройки с бубенцами, обдали мельками огонки. Эх, когда бы мне теперь за вами душу бы развеять от тоски. Дорогой длинною, да ночь холодною, сквозни дождь, что вдарит из меня. Стой старинною, да семиструнною, что по ночам так мучила меня. Стой старинною, да семиструнною, что по ночам так мучила меня. Стой старинною, да семиструнною, что по ночам так мучила меня. Стой старинною, да семиструнною, что по ночам так мучила меня. Благодаря ви! Благодаря ви много. И сега една специална песен за господин Паришков. Аплодисменти за господин Паришков. Защото през какво ли не мина човека, за да направи този празник за вас, прекрасни дечица. Още малко овации. И ето на той, като че ли все едно съм го помолил да ви доведе тук, защото сега следващата песен е специален подарък за вас. Тя е много купончийска, хващаме се ето така под ръка и почваме да танцуваме заедно. Защото песента се казва Комарова, а и вие също се включете в танца. Спри. Какво си пуснал, момче? Не, аплодисменти за моя брат, който е уникален. Добър ден! Много забаваме. Матката ви пусна лично за нова. Куда дорога, я уеду в Комарова, оглядев личным глазом на Балтийскую волну. И на море буду браться кораблем и водолазом. За себя найду пучины, встречаться заверну. На реку до второго я уеду в Комарова. Сам себя найду пучины.
Cine este часом затонул. В недельку до второго я уеду в Комарова, где катается над Юрой Череветьевский баркас, и у вас Калерский скалы на общественных началах. Если только захотите, будут лишний водолаз. На недельку до второго я уеду в Комарова, и у вас Калерский скалы будут лишний водолаз. На недельку до второго я уеду в Комарова, на воскресной электричке к вам на краешек земли. Водолазы ищут клады, только кладов мне не надо. Я за то, что в синем море не тонули корабли. На недельку до второго я уеду в Комарова. Я за то, что в синем море не тонули корабли. На недельку до второго я уеду в Комарова. Я за то, что в синем море не тонули корабли. Сега сильнее! На недельку до второго я уеду в Комарова. Я за то, что в синем море не тонули корабли. На недельку до второго я уеду в Комарова. Я за то, что в синем море не тонули корабли. Благодарю ви! Благодарю много! Искрено още! Добре, не се правя на Лили Ивановата. Искам сега последната ви песен, една от най-хубавите български песни. Наистина поздравя още веднъж вашите преподаватели, защото вие сте много талантливи, обаче ако не бяха те, нямаше вие да сте на тая свещена сцена. Да, сега малко по-друго. Сега ще ви спея една от най-хубавите български песни, ако си дал, не си живял на празно. Специално за вашите преподаватели. Дори крушим се хляб от своя хляб, ако си дал на скитника, дори искрица огън от своя огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си. И сега си вие, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти вземе любовта към хората. И никой нищо не ще ти отнемат
ставаш. Не ми е трябвало, не ми е трябвало, не ми е трябвало, изобщо не ми е трябвало, изобщо да се раждаш. Никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнема вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Благодаря ви много. Движение Русофили изказва своята благодарност за безрезервната подкрепа и отделеното време на Светослав Стойчев и му връчва похвален лист и наградна статуетка на фестивала. Наградата ще връчи Пламенка Ангелова от името на Движение Русофили, журналист във вестник Кряк. Аз се познавам, че такова награда ще получи, да ще повече се постарая. Искам да кажа няколко думи. Светло, всички знаете, че е русенец. И за да стане това, което е той, и там в оня край стои една жена, неговата майка. Аплодирайте му. И освен това, понеже никой не е пророк в собствената си страна, аз искам да кажа, ако тук има от община Русе, по-често да канят Светослав Стойчев и да канят нашите русенски таланти. А сега да аплодираме Светло Стойчев, защото той направи този жест, журира 2 дни и поднесе този страхотен концерт абсолютно безвъзмездно. Община Русе да се грижат повече за талантите си, да има канета, аз съм свикнал без това. Обаче аз искам още малко аплодисменти за човека, който много ми е помогнал, специално за Вили Икономов. Аплодисменти още малко. Така че да канят талантливите деца да се изявяват по-често и това ще е много добре, защото Русе го заслужава. Всичко добро ви желая, много щастие и късмет. Скъпи гости, уважаемо жури, участници! Завърши третият фестивал на руската и славянска песен "Пуст всегда будят слънце". 2 дни се наслаждавахме на талантливите участници в 4-те възрастови групи. Бяхме заедно с тях, забавлявахме се. Благодарим ви, че бяхме заедно. Щастливи сме, че за 3-та поредна година сме заедно. И въпреки пречките и трудностите, по пътя успяхме да организираме този празник за вас, участници, ръководители и гости. Движение Русофили Клон Русе изказва своята най-искрена благодарност на всички приятели и партньори,
помогнали в организирането, финансирането и осъществяването на фестивала. Благодарим ви, приятели, че повярвахте в нас и ни подадохте ръка. За да няма разочаровани деца, да няма труд отишъл на вятъра, защото, мили деца, вие сте единствената инвестиция, която се струва на всяка цена. Изказваме благодарност на община Русе в лицето на кмета на община Русе господин Пламен Стоилов за безвъзмездно предоставените зали Европа и голяма зала на доходно здание за двата конкурсни дни. Нашите специални благодарности са за магазин Оригинал в лицето на госпожа Мариана Радева, наш основен спонсор и партньор. Магазин Оригинал се погрижиха всеки участник да получи подарък като спомен от участието в конкурса и ще връчат 2 специални награди тази вечер. Благодарим и на нашите приятели, които са наши партньори и в 3-те поредни години на фестивала. Хотел Вега Русе, господин Иванов Мебели и Рим, Обретенов ЕОД, господин Великов Мегахим АД, госпожа Диана Колева, господин Синамов, фирма Аристон, госпожа Върбева, Йовис Дони М, господин Иванчев, Кралска закуска, шивашка фирма Топмен, която ще връчи 4 специални награди в днешния конкурс. Нашите благодарности са и за нашите нови партньори. Фирма Роси LLG Русе, модна къща Битълмей Русе и Русенска стопанска камара. Благодарим ви, приятели! Благодарим от сърце! 2 дни Русе беше музика. Талантливи изпълнители от всички възрастови групи ни радваха с любими песни. Организаторите от Русенския клон на движение Русофили благодарят на всички вокални педагози, ръководители на читалища, училища, на всички учители, подготвили талантливите участници, на чието изпълнение се наслаждавахме, и връчва похвален диплом на всеки един от тях. Да връчва наградите в днешния конкурс сме поканили Аделина Радева, една талантлива млада изпълнителка, която в последните 2 месеца донесе 3 награди Гран-при за Русе от 2 национални и 1 международен конкурс. Доротея Балевска, Общински център за извънкласни дейности Тутракан. Още един диплом за госпожа Балевска като ръководител на вокална школа към Общински младежки дом Русе. Наталия Константинова, Общински детски център за култура и изкуство Русе. В залата ли е госпожа Константинова или нейн представител? Петя Василева, Сдружение Елита Велико Търново.
Аделина Колева, Народно читалище Напредък, Горна Оряховица. Русица Стойчева, Народно читалище Захари Стоянов, Русе. Мариела Величкова, детско естрадно студио Румина, Велико Търново. Мариана Андреева, студия по изкуства Белканто, Ямбол. Господин Вили Икономов, вокално студио Икономов, Русе. Училище по европейски език Константин Киров, Русе. Теодора Петрова, училище по европейски езици, Русе. Да аплодираме още веднъж всички тези наши ръководители, без които това тук не би могло да се случи. Награждаване в първа възрастова група индивидуални изпълнители. Най-малките, най-усмихнатите и най-нетърпеливите. Наградите отново ще връчва Аделина Радева. В първа възрастова група на трето място журито класира Теодора Стоянова, Сдружение Елита, Велико Търново. Втора награда при индивидуалните изпълнители журито подели между Ерик Михайлов, Горна Оряховица, и Елица Камбурго, Общински детски център за култура и изкуство, Русе. И сигурно вече тръпнете от нетърпение, кой е победителят в индивидуалните изпълнители в първа възрастова група. Журито реши: първа награда за най-добро изпълнение се присъжда на Мартин Сиромахов, Общински детски център култура и изкуство, град Русе. И нека чуем отново песента, завоювала първо място в първа възрастова група.
награди във втора възрастова група индивидуални изпълнители. Журито реши поощрителна награда присъжда на Александра Славова, Народно читалище Захари Стоянов, Русе. Залата ли Александра? Идва. В трета възрастова група, във втора, извинявайте, журито се затрудни най-многобройни участници, много участници с равен брой точки, затова присъжда 3 трети места. Йоанна Стойчева, Общински център за извънкласни дейности, Тутракан. Ева Янкова, Общински детски център за култура и изкуство, Русе. Зорница Войнова, Общински център за извънкласни дейности, Тутракан. Второ място във втора възрастова група. Журито присъжда Василена Василева, детско естрадно студио Румина, Велико Търново. Второ място и за Пламена Георгиева, Тутракан. Ръководител госпожа Дорофея Бакарска. Също второ място Йоанна Димитрова, Общински детски център за култура и изкуство, с ръководител госпожа Наталия Константинова. Ивет Димитрова, Общински център за извънкласни дейности, Тутракан, с ръководител госпожа Дорофея Бальовска. И тук беше големия проблем на журито. Като най-добър при индивидуалните изпълнители, 4 участника бяха с абсолютно равен брой точки. Това са Белослава Каратодорова, Общински младежки дом Русе, с ръководител госпожа Дорофея Бальовска.
Втора възрастова група. Първо място и за Иван Паришков, общински
Григорова, Общински младежки дом Русе с ръководител госпожа Доротея Балевска, първо място. Васил Сиромахов, Общински детски център за култура и изкуство, с ръководител госпожа Наталия Константинова. Първо място.
Награждаване трета възрастова група индивидуални изпълнители. Наградите ще връчва госпожа Диана Ковачева, член на журито. Трета награда журито присъжда на Симона Борисова, Народно читалище Захари Стоянов, Русе. И още една трета награда – Гергана Тодорова, Общински център за извънкласни дейности, Тутракан, с ръководител госпожа Доротея Валевска. Второ място в трета възрастова група. Патрисия Симеонова, студия по изкуството Белкан по Ямбол. Второ място и за Анна Мария Бакалис, Общински младежки дом Русе, с ръководител госпожа Доротея Валевска. И победител в своята възрастова група е Марина Георгиева, Общински младежки дом Русе, с ръководител Доротея Валевска.
И преди да пристъпим към награждаването в 4-та възрастова група, напомняме, че след това ви очакват специалните награди на конкурса. 4-та възрастова група. 3-то място журито не присъжда. На 2-ро място Мирослава Димитрова, Общински младежки дом Русе, с ръководител госпожа Доротея Балевска. И още едно 2-ро място. То е за Александра Неделчева, вокално студио Икономов Русе. И победители в 4-та възрастова група Петя Георгиева, изпълнението на Петя ще чуем в края на вечерта. И още едно първо место за Волена Апостолова, Общински младежки дом Русе. Ако Волена не е в залата, моля някой от младежки дом, от вокална група Приста да дойде да получи наградата й. Награждаване в категория малки вокални формации. Наградите ще връчва госпожа Аля Димитрова, член на журито. Трета награда за изпълнителите на Смуглянка, квинтет Приста, Общински младежки дом Русе, ръководител госпожа Доротея Балевска. Второ място за чудесните изпълнители на песента Мама, вокална формация Приста Джуниор. Най-малките участници като формация.
големия победител. При малките формации е най-танцовалната формация Приста Тим, ръководител госпожа Доротея Балявска. Награждаване при вокалните групи. Трето място не се присъжда. На второ място журито класира вокална група от 3 Д клас и от средно общообразователно училище по европейски езици в Русе.
второ място и за вокална група от трети клас при първо частно средно общо образователно училище Леонардо да Винчи, Русе, с ръководител госпожа Аля Димитрова. За най-добро представяне при вокалните групи първо място си поделят вокална група Усмивчица, Общински център за извънкласни дейности Тутракан,
И второто първо място е за вокален състав Нова музика Горна Оряховица. Наградата ще получи малки Ерик.